Казвам да тръгваме, само вие ми кажете, ако ще пуснем. Тръгваме, снимаме. Аз съм те пуснал. Добре, аз тръгвам. Мога да си седя на водата. Няма конкуриран план в Мога да си седя на водата. Няма да си мокра кафета, ще се кача по скала в план, да знаеш. То не мога да го стигна, бе. Ужас. Светли стигна до тук. Имаш от 18 минути да се качиш. Ще ми свърши картата. Значи разбрах фатката да не са ти мокри ръцете. Ако не са мокри... Как излезеш от водата и да не са ти мокри? Виж, че не ги намокри. Аца, снимаш ли? Снимам те, Сев Гъс. Буквално. Жив съм. И сега? С задно салто и си долу. Ники на чернялка иска да направи нещо, не много падне, но то долу мокро, т.е. вода. До тук добре. Успя. Чакай сега. Ники, аз той там. Чакай само да снимам и нагоре скалите, да видя още колко ти остава. Ако е плитко е. Не бой се, не. Ники, тук нали скача преди? Сплитко ли? Аз от ниското скачах. И гледай тогава на... Така. Ясно, снимаш ли? Попорем, чакай. Да бе, да. Ники, Ако е плитко, не знам. Ако искаш. бери краката. По гъс е най-сигурно, да. Скачаш ли? Скочи. Плитко, ама като клекнеш като. Ама размъти водата. Стара бе. Това ми е първи опит, който сполучних. Браво. Thank you. Ай, ти стиете толкова.